За красива усмивка, освен чисти, трябва да имаш и бели зъбки. Ето сега ще ви покажа с какво аз години наред си избелвам моите и много мои приятели са ме питали всъщност къде съм ходила, как съм си ги избелвала. Това е моята тайна. Това е моята тайна. Ще ги комбинирам с тази пудра, както и с тази паста за зъби. Има 14 ленти, 7 за горната челюст и 7 за долу. Нека ви покажа как го правя аз. Така седим 30 минути, след което измиваме зъбките. Изплаквам ги малко с вода и продължаваме към пудрата. Два пъти четката за зъби в пудрата. И започваме да четкаме. Това е резултата след първото използване. Тези и още много артикули може да откриете в сайта им ttmarket.bg или в някои от обектите им в град Русе.